Топ 5 български десерта. Ое, така. Баница с сирене и захар. Как така, бе? Сирене и захар. Не съм ял такова нещо. Май. Не съм. Ял съм баница с сирене. Ял съм баница с захар. Ама баница с сирене и захар. Лайно повръщано не го знам. Тиквеник повръщано. Кадаив не го знам. Баклава. Не е любимо, но е вкусно. Мляко с ориз повръщано. Крем камревел повръщано. Кознак. Става. Печени ябълки с мед и орехи. Никога не съм ял. Звучи яко, между другото. Така че може би става. Меденки. Вкусно. Преди баклавата. Палачинки с мед и орехи. Любимо. Не баш, ама да кажем. Кисело мляко с мед и орехи. Примерно. Цедено кисело мляко с сладко. Става. Сладки с лукум повръщам. Реване, не знам какво е. Шоколадов салам. Това знам какво е. Става. Суфле. Топ of the top. Това не е много българско, но нищо. Мекици. Как това ще е десерт, бе? Любими. Но това не е десерт. Кътми. Става. Печени дюли. Не съм ял. Ореховки. Не знам какво е. Торта гараш. Повръщам. Между другото, от такова наистина повръщам. Повръщал съм 2 пъти през живота си от такова. Сладкиш валхалче. Аз съм го ял. Хареса ми, но не ми хареса. Пастички повръщам. Чизкейк, кисело мляко повръщам. Кекс. В тая. Малеби, не знам какво е. Добре дошли, благодаря, че дойдохте на моя тир лист за кексове, десерти.